На здраве! Така, тук сме в една болница. Изяхме шарама. Сега, където и да седнете в Гърция, имате подарък от вода. Като вода е отвратителна. Имате чипс и тия ябки. Сега. Ю. Колко са готини. А ние в България караме Kia и Tesla. Дали сме готини така? Хора, оставихме си чадъра, защото има огромен стършел, който е кацнал отгоре. Това е колкото ръката ми. И това е аптека. Брутално. Ето какво ще ме. Има една, дето пише... Пак ти е пача. Тебе. Така, тук сме в една болница. Понеже на едното приятел ще му стана зле. Няма да казвам какво точно е, за да не засягам чувствата му. Но искам да ви кажа, че ако си мислите, че в България е зле положението, тук е още по-зле. Ще оставя снимки на болницата, да си имате нещо направи, ако ви се случи, да взимате мерки. И това, което стана е следното. Тук сме от 1:30, в момента е 7:30, надявам се да се види на часовника. Чакаме толкова много време за нищо. Накрая изписаха да се направи X-ray, което няма нищо общо спрямо това, което се случва. И кръвни изследвания в 7:30, след като приятелчето е хапнал. И какво става? Отказваме тези неща, защото нямаме време, утре трябва да пътуваме към България. И че той иска да се изпише нещо за болката, докато се прибере в България. И лекаря казва, пий много вода, парацетамол. Нито си изписа антибиотик, нито нищо. Когато вместо да храниш котките, искаш да ги убиеш с картофи. Гледай, гледай. Как те погледна? Валят картофи. Пак огромни порции. Порцията с каре. Предполагам гръцки салат. Какво да си next level сервитьор? Това е сладолед за гноми. Надявам се да се виждам. Това е равносметката от днешния ден и влог. Като можете да видите, доста дестинации обиколихме. Интересното в Гърция е, че в повечето ситуации, където и да се, винаги има комплименти от заведението, които са доста щедри, дали нещо сладко, дали нещо солено,
дали към по-скъпите продукти ви добавят примерно императорски ориз и някакви зеленчуци. Също така интересното беше, че имаше адски много хора. Днес е вече събота. Забавното нещо, което не знаех между другото, че гърците не могат да казват ч и казват ц, примерно парацинка вместо палачинка. И лугато е по-щупана, така да се израза, който на мен лично ми направи много голямо впечатление. Може да видите колко е жегът се пута постоянно. Да, пишете в коментарите какво искате да гледате от този канал, дали искате акваристика или повече влогове. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се, харесайте видеото и споделете с приятели или може да ме качите на стори. Също така моята инстаграм страница е Аквариума 2023. Можете да ме последвате и да пишете какво ви е интересно да гледате. Благодаря още веднъж, че гледахте. Приканвам ви отново да се абонирате. До следващия епизод.